Светия Дух, възлюбени от Господа, брати и сестри, честит и благословен празник Петдесетница, рожден ден на църквата, ден, в който преди 1989 години Господ Исус Христос, както беше обещал на святите апостоли, основа църквата си и, както виждаме до днес, постите адови не са и наделели. Нито мъченията, нито неверието, нито никакви други средства, с които дяволът воюва срещу църквата и които средства всеки един човек от нас изпитва, но виждаме, че думите, които Господ е казал, са верни и църквата стои непоклатимо и свидетелства за великата Божия милост. Защото най-великият дар, който можем и да си помислим, за който можем да си помислим, това Господ ни го е дал, като чрез Светия Дух ни дава всичко това, което Бог е по естество. Чрез благодата на Светия Дух, действието, енергиите на Светия Дух, Господ е благоволил да ни направи участници в своето естество. Велики думи и днешния век на неверие, когато само произнасянето на думичката Бог предизвиква от много човеци недоверие, насмешка и какво ли още не, но кой каквото желая да мисли, това, което Господ е направил, то е това, което стои. И в богослужебните четива на вечерята на празника припомнихме си чрез книгата Изход, когато Моисей, който бе получил от Бога пророческия дух, Моисей, който когато беседваше с Бога на планина Синай, лика му тъй беше възприел тази благодат и бе придобил това свойство, че излъчваше светлина, образът му излъчваше светлина, и когато слезе при израелтяните, те ще ужасяваха и не можеха да гледат лицето му. И затова покриваха главите си, и защото не можеха да издържат на това велико чудо, което беше станало с Моисей. Колко дълго време трябваше да мине, за да може апостолите на Тавор планина да съзерцават тази слава и да не могат да се откъснат очите от нея и да кажат: Господи, добре ни е да бъдем тук. В споменатото четиво от книгата Изход, когато Господ каза на Моисей: избери други 70 човека заедно с тебе да носят товара на народа, и Моисей избра мъдри, изпитани люди, и Господ взе от духа, който беше над Моисей, и им даде и на тях, и всички те започнаха да пророкуват. Тогава един от учениците на Моисей, Иисус Навин, когато двама от записаните люди били в стана, а не били с останалите в скинята, но и те пророкували, Иисус Навин му казва: Моисейо, господари мой Моисее, забрани им. Но Моисей му казва: защо? Да не би да завиждаш. Дано, казва Господ, да излееше от своя дух на всички свои люди. И ето такъв е Божият промисъл. След това в пророческото четиво от свети пророк Йоел, който казва: Бог ще излее от своя дух върху всяка плът. Казва: старците ще ви гледат сънища. Момците, девиците ще пророкуват. И свети пророк Езекиил, който казва, те казва: Господ ще взема, казва, вашето сърце от камък и ще ви дам сърце от плът и ще ви изпълня със своя дух.
Така че още от древност Господ беше възвестил това, което е определил да направи, да извърши спасението чрез на човешкия род, чрез въплащението на своя син, като по този начин съедини човешката природа, своята божествена природа и в лицето на неговия син да имаме достъп до Бога и чрез сина, чрез прославянето на Господ Исус Христос след възкресението, на 50-тия ден след възкресението, когато и израелтяните празнуват този празник Петдесетница, тогава се изпълни това пророчество. Дух Свети излезе в вид на огнени езици, след застанат апостолите и влезе в тях. Дух Свети, който е невидим, но се е проявил по този начин, за да знаят апостолите, че не си въобразяват, да знаят откъде е дошъл този Дух Свети, да имат и това уверение чрез очите си, да имат и това уверение какво е слезнало на тях, кое им даде тази сила да започнат да говорят на езици, които до този момент не знаеха. Но Господ ги научаваше и те пророкуваха в този момент и народа, който е бил в Йерусалим на този ден, защото на празник Петдесетница в Йерусалим са идвали евреи, живеещи по всички краища, където са били разсеяни евреите, така че от всички народи е имало в Йерусалим на този ден, и когато видели това чудно събитие, когато всеки от присъстващите е разбирал това, което говорят апостолите, и на тях е станало чудно. Как казвам, ние сме от Фатина живеят, други в Александрия живеят, други в Парта живеят. Едни говорят местното наречие, което е в Египет, други говорят гръцки, други сирийски език. Но всички разбира и това, което говорят апостолите, защото Дух Свети е този, който им давал на апостолите да изговарят, и Дух Свети е давал възможността на тези хора да слушат и да разбират. И тъй, състоянието на човешкият род преди идването на Дух Свети и след това е различно, братя и сестри, защото е велико таинство това, което Господ е направил. И този ден, когато Дух Свети излезе над апостолите след проповедта на светия апостол Петър, се кръстили 3000 души. 3000 души приели благодата, дарът на Светия Дух. И по свръх естествен начин, по действието на Светия Дух, вече виждали в себе си действието на Бога, познали Божията любов, познали Божият мир, Божията радост. Защото онези, които очиствали себе си, онези, които както апостолите очиствали себе си от пристрастяване към земни неща, и както Господ им засвидетелства, и вие сте казва вече чисти, това е условието да приемеме и да усещаме действието на благодата в нас, защото Господ е казал: блажени чистите по сърце, защото те ще видят Бога. Онези, които знаеха за Господ Исус Христос, бях през трите години, които Той проповядваше, и върхаха и след апостолите, и са, макар може да са имали колебания, дали това е обещанието на Месия, дали този човек е Христос, когато пророците предвестиха, че ще дойде, или не, ако да са имали някакви колебания до този момент, но след проповедта на светия апостол Петър приеха с вяра неговите думи и отвориха сърцата си да приемат благодата на Светия Дух в тях. И от тогава земята се изпълни с божествените дарове, каквито до този момент човешкото сърце само е въздишало и желаяло
да вкуси. А какви са плодовете на Светия Дух? Светия апостол Павел ни казва: любов, радост, мир, дълготърпение, благост, вяра, кротост, въздържание, милосърдие. Защото Бог е такъв по природа. Дух Свети е изпълнен с тези добродетели и ги подава и ни научава и ние как да ни помисли различни приманки, които дяволът поставя пред нас, но с силата на благодата на Светия Дух Господ ни отправява да можем да преодоляваме, да можем да преодоляваме всички тези изпитания, да пазим и да съхраняваме в нас благодата, която сме приели в Светото кръщение, която освещава, очиства и освещава нашите души и ни учи, че благ е Бог. Най-великото съкровище, което можем да придобием, е именно това нещо. Да се изпълваме, да желаем и да предоставим себе си чрез вършене Божиите заповеди, да предоставим себе си жилище на Светия Дух. Защото Господ така ни е устроил. На Тайната вечеря Господ казва на апостолите: който ме люби и спази моите заповеди, ще му се открия сам и аз и от сами ще отидем и жилище от този човек ще направим. Това са нелъжовните думи на Господ Исус Христос и Той желая това. И то толкова силно желая, както преди в времето на своя земен живот Господ каза: колко огън, казва, дойдох да туря на земята и колко бих желал той да беше пламнал. Този огън на благодата, на любовта на Светия Дух, който възпламенява нашите сърца към, с любов към Бога и ни устремява нашите мисли към Него, устремява и запазва нашите мисли и в богомислие, и в благочестие, и в всичко полезно, което да ни насочва към това да се трудим за нашето спасение. И тъй, нека се стараем, брати и сестри, да придобиваме благодата на Светия Дух, да осъзнаваме в нас, да търсиме да се проявят тези дарове, които са. И това неизменно, неминуемо ще се случи, когато живеем с покаяние, когато се стараем да преодоляваме тези грешки, които допускаме, като престъпваме Христовите заповеди. С Божията помощ това е абсолютно възможно, достъпно, нетрудно, защото първо Господ извървя този път, след това апостолите го засвидетелстваха и всички светии човеци, които се стараяха да живеят по този начин и показаха, че Господ е близо до нас, че Той снизхожда към нашите немощи, лекува нашите немощи и ни дава възможност да ги преодоляваме. От нас се иска едната вяра, брати и сестри, едното желание да вървим след Бога искрено, да сложим, да поставим нашето упование съвършено на Него, да Му се доверим и да Го следваме в този път, който сам Той ни показа и към който ни призова. Честит и благословен празник Петдесетница! Нека благодата на Светия Дух ни опазва, опазва нашите мисли, нашата воля, нашите желания, стремежи, действия именно към това да се ослажда нашето сърце от общуването с Духа Света, да го търсим и да се трудим за спасението ни, така че един ден да наследим тази благодат в непреходното Христово царство. Честит и благословен празник! Това е рожден ден за всички нас, защото като членове на църквата, именно днешния ден празнуваме нейното основаване. Това е повод за радост, благодарение Богу. Нека Господ винаги изпълва нашите сърца с тази радост, това благодарение. Винаги да знаем какво сме получили и към къде е насочен нашия живот. Необходимо да вървим към там, към Христовото царство. Честит и благословен празник!